Бе, защо ги бутна, бе, човек? Абе, допрях се, бе, да искам, бе. Не се допря. Не ги видях, така направих явно с ръката и отидаха, обаче нямах време да ги събирам. Викам, не, какво направи, добре, че не се щупиха. Добре, аз колко работи тук трябва да направя за тебе, за да... А нищо няма да тогава правиш. що рушиш? Не руша, без да искам го направих, бе. Гадни хора всички, бе. Целият народ сте такива. Еле, па богатите сте отвратителни. И милионерите. Да, Нали? най-вече милионерите. Чакай! Добре, тук тази лампа свети ли ти горе сега? Коя лампа? Тази лампа свети ли ти? Вътре? Да. Да. Кой ти я сложи? Ти. И Добре, сложи ти. И за благодарност ще ходиш да рушиш. Що го правиш сега? Аз не мога нищо да направя, защото съм бедна, бъркам в кофите. Така живея. Добре, де. Ма не го руши, бе. Без да искам, бе, така съм се допряла, бе. Щях да ги събера, обаче нямах време. Викам, чакай да излеза. Без да искам, така ги бутнах. Ламба си турил, защото по цялата къща имаше ламби по стълбите. И кой ги плаща? На кой електромер са закачени? Ами аз нямам тока. Ако имах ток, Хубаво де, трябва на кой? да се На закачат. кой? На кой? Ама тази е по-силна. Еми силна, ма свети денонощно. Еми аз ще взема вечер да изключвам. Айде, я пробвай. Я пробвай от онова копче, гаси ли си? Кое? От онова копче. Там е копчето. Там. Там е копчето. Там. По-натам. Ага. Я пробвай. Ти ще се пребиеш тук, ако не свети. пребия, да. Значи тази лампа върши ли ти работа? Върши ми, ако И ти за благодарност ще ми правиш проблеми само. Утре ще ти се развали нещо друго, пак ще ти го направя аз.